заведах маленька лези вътре и към това беше разкарано. Или ще ходиш с малко? Ще вземе? Да. Какво все пак продължава тези униформи? Това знаме, че означава и с това срещате най-голяма Куда? Я те видя с байрака. Когато се даде достатъчно членска маса, ще има възможност да се направи поръчка както трябва да бъде. Да разбираме, че смятате да продължите. Има достатъчно кандидати за неба и постепенно членската маса се увеличават се хората, които имат нужните униформи за участие в мероприятие, така че нещата върват на добре. Колко са те в момента? На каква възраст са средна? Възрастта не сме я смятали средна, но около младежката изключаем. Летни униформи имаме 7 комплекта към момента, зимни 6, ще се увеличават. Нещо повече за вас и с какво сте се занимавали, с какво се занимавате? Занимавал съм с много неща, но основната ми дейност е служба в армията, в флота и продължавам да служа, както виждате. За хобитата не е момента и място да коментираме, те са много, но това в момента не ангажира основното време. Имате ли вяра в научното поколение на България? Разбира се. Загубим ли вярата, губи се националността. Какво е тези младежи? Работя в пристанище. Аре, щастливи празници! Трябва да знаем и да помним историята на България. Трябва да си помним историята, който заслужава за героите на България. Най-вдячно. Малко не само още да не сте презнали до тях. Може и там ще пречи. Или още малко не знам. Е така, не е така, може. Колюш е сам. Една вишка по-добре. Една вишка. Починали сме ли мене? Дай да се мърдаме. Аз колю ли съм говорил? Анер деца като аптекарски щета. Няма. Не, плътничко, ръце няма да се движат, тече. Един между добре. Хочеш му ти разнае. Не, то... Опари го яко барака. Опри го на крака да стъпи. На крака. Сега не по-нататък ще сложим по-долу. Стандарт. Трима да облече. Значи цялата група 5 крачки още надясно. Да, надясно. Нека те да тръпнат, лапки до тях пак. 5 крачки надясно. Аз бе. И едно място за мен. Ники едно място там. Има.
Добре, че нямаме пушки, шаха не знам. Ще имаме черни ръкавички си купим. По него време е било националното с лъвче, нямаме право да плагиатстваме, правим се на Сдружението автентично. Деня на Тракия кога е 26 марта? Има интерес към вас, към вашето присъствие. Казвате на време и действаме. Винаги. И поеме нещата. София почти до морето тече отивам. Правим ли формата, нали? Да. 24 Работим по въпроса, ще представя. Да, и офицерците да ги направят. Господин контр-адмирал, представителните части от Варненския гарнизон за участие в ритуала по случай националния празник на Република България са построени командващ ритуала капитан първи ранг Кукуров. Здравейте, господин курсанти! Поздравяваме за 3 март, националния празник на България! Здравейте, матроси! Поздравяваме за 3 март, националния празник на България! Здравейте, матроси! Поздравяваме за 3 март, националния празник на България! Здравейте, войници! Поздравяваме за 3 март, националния празник на България! Ти ли, моя майчице, направи тая обич толкова голяма, че светът в нея се побира, че в света на нея равна няма, че прегръщам с обичта си, майко, нашата земя с цветя покрита, с пресен дъжд от пладна русена, из дъга на златен сърп извита, че ми греят право в сърцето, златно слънце, ниви позлатени, утрин рано, сребърна зорница, в топла вечер, облаци червени.
Нашето небе е тъй дълбоко, нашите звезди са тъй големи и земята наша е безкрайна, а се сбира цялата в сърце ми. Няма проблем. Моля за извинение, с прекрасното изпълнение на малката Ралица Червенкова започва тържеството по издигане на националния трибагреник по случай 3 март, националния празник на Република България. Моля официалните лица да заемат своето място в шествието, непосредствено след оркестъра и знаменната група, и всички присъстващи да се отправим към паметника на граф Игнатиев, където ще бъдат положени цветя, след което шествието ще се отправи към мемориалния паметник на украинските войни за полагане на венци в знак на признателност и до паметника на руските войни освободители в Морската градина.